Здравейте, приятели, в този нов клип на The Gamer BG. В този клип ще направим едно извинение. Няколко битки на 10-та арена. Защото не съм правил клипове от 4-5 месеца някъде там. Но няма нищо. В този клип имаме един малък гост, който не е идвал от много време. Costa.com от Clash Team. Той вече няма канал. Всъщност има да го прави като на The Clashers. Costa.com. Добре, здравейте. Не копираме The Clashers, просто с един братов чат ми сме решили да направим. Просто искаме да направим видеоклип. Имахме много просто мерак. Взехме други ютубъри. Аз имах пример от Instant, от The Clashers, от Trumbata Bay Gaming, от различни ютубъри. И затова че вече и правя комбинирани видеа. Правя и за Clash Royale, и чаленджи, и класации, и други разни неща. Правя просто смесено, защото просто тези ютубъри ме вдъхновиха. Особено по Instant. Затова почнах да правя клипове с Constant Boom. Да започваме? Да пускаме интрото. Поне така е моят начин. Ти така ли? До някъде, да. Добре, да пускаме интрото с переклип. Окей, хора. Окей, в този клип няма да снимам лицето си, разбира се. Чак пише subscribe. Да. Това е от тези Screen Recorder. Даже и не мога вече да го преместа. Ти изобщо не си пусна камерата? Защото не става, трябва да сваля някакво приложение, не знам. Ми го иска с пари. Аз ги нямам. Оригиналната Easy. Карай сега, няма нищо. За какво ми е? Какво ще правиш? Нали казах, колко легендарни имаш на легендарни? Колко карти имаш на 10 лева? На 10. Чакай да ги изброя. 1, 2, 3. 3 са, нали? Да, май 3. Оле боже, да, само 3 са. Това бегато има само една и то е запад. Аз нямам нито една. Не, няма нищо. Това Fire Spirit-ите ще ми станат още малко на 10. Аз ще ги вдигна, разбира се. Забравяш ли най-новите новини? Какви новини? Nightwitch, Lumberjack, Spark, Wizard на втори левел, Graveyard, The Lock. Карай сега, ще ги видят в действие. Няма много батерия. Но няма нищо, ще си изиграем играта, разбира се. Ще видите сега моите комбинации. И баячка съм се вдигнал. Мамка му. И той аз голем. Няма нищо, аз го спирам. Да го видя в петия, твой трети. Не, четвърти. Науж беше трети. Беше трети. Екзекютор къртите. Няма да ме изкърти. Викаш, че трябва да спашиш от екзекютор. За това. Що не се сложиш и екзекютор? Не ми трябва. Защото този дек аз не си го направих сам. Кой си го направи? Никой. Аз го намерих от... Интернет. Не и от интернет. Ти си лют. Сигурно от... От къде? От хора от 11-та арена. От Дек Симулатор, аз мислих. Не. От хора от 11-та арена и то Маккърти. Защо? Тихо! Няма ли да кажеш някакъв поздрав? За кой? Който гледа, например, или кой се даде да лайк нагоре. Ще кажеш Антракс. В края на клипа. Тогава. Знам то как да го изкърти. Който иска Brawl Stars да играе и иска за Android, пишете долу в коментарите дали знаете някакъв сайт, където може да пишете на Supercell. Да. Всички искат Brawl Stars. Да, защото е най-новата игра. И също това, повечето хора използват Android, отколкото iOS. Да, наистина така. В България поне. Ама в Лондон използват повечето хора
тако, iOS. Всъщност Канада по сигурност, защото тя е само в канадския пазар. О, да. Сигурно. Мамка му, това ме изкърти. Не бих. Не, вярно, имам 30 секунди, аз за 30 секунди правя магия. Нали Това не знаеш? съм аз. Знам. Знам. Това е майка ти. Кеф ме. Кефиш ме, ще ти пръдна. Добре. Казах ти, за 30 секунди Ама аз виж правя главната магия. кола. Главната кула. Стига. Големите да са. Направо магии. Оли. Видя ли го толкова прави последните секунди? Преба май. О, колко малко ми взе. Колко? Съм 27. Това малко ли е? Ами за мен, да. Мамка му не мога да сме... Бягай сега. Мисли, че е силен за колкото мен. Сляба ти. Телефонът ти от теб ли е? Ами да. Но няма батерия. Колко процента? Един. Айде стига, бе, гей. Има. Еми тогава Има. 1%. Еми тогава ще изиграя една игра, може и да победя, не знам. Но искам да си направя този краун чест. 11 лева, хора. Не знам дали много често ми се случва да аз съм нали 9 левел и да бия 10 левел. И когато понякога ми излизат 8 левел, те са понякога даже по-силни от 10 левел. Да, и на мен понякога така ми става, само че на мен като ми излизат 9 левел. А бия и аз 11. Иначе 10 и 9 левел повечето случаи ги бия. В повечето случаи всички ги бият. Коста? Спряли? Мамка му. Спряли ли рекордо? Не. Не е спрял споко. Що показва още това subscribe? Subscribe to us channel. Не е спрял. Мамка му. Ще ма трепат. What? Изобщо не го Fuck качва. you. Изобщо не го качва и този клип. За какво? Пълен провал. Той твоите не са номер 1, ама... Ама ти имаш много загуби. Ей, какво ти пука? Кути. Накрая може и да победил. Видиш? Добре, само си ми кажа. Ако победиш, лепиш ми един шамар. Както в твоя клип. Не. Аз не го пуснах. Да, бе. басите. Ако победиш, ще направя каквото ти ми кажеш и ще го заснемем. Ако ти загубиш, ще направиш каквото аз ти кажа. Става ли така? Не, Да. защото не играя срещу теб. Но аз ти казвам, аз правя магия. Чакай, кога съм играл с теб и съм да победил? Когато бях слабак. Не. Беше 10-та арена, когато ти лепнах шамара. Тогава май играхме Draft Challenge. Да, Draft Challenge беше. 100%. Да, драфт беше. Иначе да сега ще да се право. И дето ти коли отидоха? То ще ме бие. Няма смисъл. Ако искате Надежда да въвият, имайте пример от The Gamer BG. Той направи за няколко секунди чудо. За 30 секунди аз правя чудо. Но за толкова малко време не мисля. А може и да направя чудо. Чудо, помогни ми, чудо. Не, няма да стане. Става. Не става. Ако имах още малко време. Магията... Ако имах още малко време, ще да направя чудеса, ама йок. Чудото не стана, но отварям краун чест. Легендарна! Моли се. Майнер! Али, да. Не, няма да нищо.
О, Епика. не, ще е кумон. Поне е зап. Поне ще го втикнеш на 11. Дано. Ти Айде, запа използваш ли? дай форма. Чакай малко. Не използва зап. Хора, кажете за адрес на YouTube. Може Опа. да видиш YouTube. Тубарите. Да се запиши да се абонират за нашия канал и за твоя канал. За да имате Костата, ще накара нашия клан да се абонира за нашия канал. Нашия клан да се абонира за нашия канал. Много яка логика. Нали? Нашия канал да се абонира за нашия канал. Не, той иска май да каже нашия клан да се абонира за нашия... За нашия канал да се абонира за нашия канал. Учи там. И Това е The Gamer Bug. Не знам, хора, ако искате да направим реакция на The Gamer BG първите клипи, защото това мина доста време. Обещавам ви, когато мине доста време от моят канал, ще направим реакция на първия ни клип. Твоите клипове, често казвам, на първите са много смешни. Да. Той и моите, ама моите са анулираха. Помните ли? Здравейте, хора, аз съм Коста от Коста. От Коста. Бум. Много тъпа работа. Как да си направим интро и аутро? Сериозно, това ти беше първият клип. Да. Тук при The Gamer BG. Тук беше. Вторият ми клип беше с The Gamer BG. И то беше... Изнимахме с селфи стик. Да. Отдалече с селфи стика отгоре изглеждахме като някакви бременни жени. Какво пишат, клане? Какво пишат? Канала ли се казва Gaming with Planet Father? Секонка на Вълк и пише Clash Games. А моят е Ice Wizard. Какъв канал бе? Аз им викам за моя канал да се абонират. А какво е на тебе Ice Wizard? Ами нали иконката, това е профилната. Вече ти Ice Wizard? От кога ми е Ice Wizard, бе, човек? Сериозно, толкова ли обичаш Ice Wizard? Не, бе. просто Не, е яка снимката. Не Ice Wizard. А какво? Кога си я направи? Електро Wizard е. Преди ли беше твоята снимка отпред? След такава някаква с Кофти се. Ама преди, много отдавна. След това, след една седмица си я смених, е тъп. Преди. Какво гледате? Дай да проверим светопарите. Провери от теб, че аз Нямам имам... батерия. Какво като снимаш? Да видят в YouTube. Чакайте малко, че ще спра за малко клипа. Стопа да видят. Не. Не, чакай, ще направим пауза. Снимаш ли? Да, снимам вече. Чак сега се усещам, че това е Ice Wizard. Аз не чакай да го видя хубаво. Оливерно. Как си го направи това? Свалих го от интернет. Където пише само The Gamer Band. Това ли е с Viva видео? Ама това видео ли е? Не. Целих в точния момент за екранна снимка. И го изрязах малко. Ма чакай да видя. Някой е белите? Или какво? Коста БГ го ебът. Пред очите ни. Ебът го. Мамка му. Отвори тази голяма. Отвори тази прасишка уста.
като си 80 кила, какво? Чакай малко. 80 км май. Чакай малко. 12 години. И хора, според мен ще трябва да свършим с клипа, че май ще става много дълъг. Плюс това нямам батерия. И това не го гледам аз, а сестра ми. Най-тъпите работи е, това си гледам аз. И какво си Clash of Clans, Clash Team, такива работи. Да, от The Clashers, те коли пускат това, да. Покажи им видеото ми, покажи. Много искаш. Покажи. Той от мен ти излизат видеоклипове. И според мен хора, ще свършим сега. Ами айде просто кажи цяло, абонирайте за канала. Кажи си по-долу в линка в описанието, ще оставиш линк към моя канал. Да. Добре, айде ще оставя долу в линка вашия канал. Вдигнете палци нагоре и друго. И положителни коментари. И абонирайте се за The Gamer BG. Да, и се абонирайте. Всеки начинаещ има отрицателни коментари. Аз имам първите си 3 коментара отрицални. Добре, на мен не ми трябват отрицални коментара, нито нищо. Това си е нормален канал и такива работи. Нека се абонират, нека си вдигат палци нагоре, нека направят положителни коментари и ще напиша долу в линка И също твоя ако канал. искате да ставате ютубъри, не се ядосвайте на хейтерите. Самия живот си е хейтър. Аз не се ядосвам на хейтерите. И аз. Аз се кефа, защото следват моят канал. Аз Просто имам един хейтър и видях, че той има по-малко абонаменти от мен. И той по Clash Team. да. Има голем дек. Аз по голем дек голем. Според мен хора, нека да свършим, че нямам батерия. Т.е. батерия. И да видим.